Затова на предишната церемония бяха наградени множество колективи, дирекции, гранични полицейски управления, сектори и групи, тъй като в опазването на държавната граница и границата на Европейския съюз ние сме един отбор. Уважаеми стажанти, днес вие влизате в най-големия отбор на МВР. Най-мощната и най-голямата структура на Министерството, а именно Главна дирекция Гранична полиция, подчинените им регионални дирекции. Нашата численост като щат вече е над 8000 души. И никой не отрича, че в последните години ние постигнахме огромни успехи и се превърнахме в нещо, към което всеки трябва да се стреми. А именно в силен екип, силен колектив, със силно международно сътрудничество с нашите партньори, тъй като нашата работа е да бъдем още по-голям отбор. Никоя държава не може да пази границата си сама. Така че от тук насетне внимавайте, учете се на това, което ви преподават вашите преподаватели. Уважавайте ги, тъй като само след 6 месеца вие ще сложите на вашите рамене и пагони. Стремете се да бъдете като колегите, които днес бяха наградени. Стремете се да получите добрия пример. Научете тук всичко, което може да се научи на теория. Когато дойдете при нас на стаж, научете и питайте за всичко, което може да научите на практика. Така че, когато се влеете на есен в нашите редици, да можем да разчитаме, че вие ще бъдете пълноправни, смели, борбени и успешни колеги. Нашата работа, освен че е интересна и опасна, тя изисква много повече от желание. Тук в момента са строени тези от вас, които на фона на всички 2600 кандидата са показали най-добри умения и най-голямо желание. Вие сте спечелили този най-голям, обявяван до момента от десетилетия конкурс за постъпване на Държавна служба в Гранична полиция. Но вашия път едва сега започва. Тук ще срещнете и трудности, но и хубави моменти. Ще сформирате приятелства за цял живот. Използвайте тези 6 месеца да се опознаете едни други, тъй като сте събрани хора от цяла България, от всички краища на страната. И е хубаво да се познавате. Имайте хубави моменти и винаги помнете, че сте под пагон.